Здравейте потребители на YouTube. Ние сме Extreme Gaming BG, само дето аз съм член от него. Аз съм капитана на Extreme Gaming, защото аз направих канала. Аз съм капитана на Protein Gamer, защото аз съм го създавал. Да. И така, може понякога да ви се сторя Ама че значи така 100% всички, че Алекс е капитан, да не знаеш. Защо? Така всички за него се да. Сега ми покажа един джок. Уоу! Не ми лагаше колкото вчера, като снимах човек. Аз играя с 80 и няколко FPS и не ми лаги. Сега да ми покажа този джок, дето. На мене качели въобще не ми лаги, аз играя повече, виж аз играя с 76 няколко FPS, пък ми лаги, с че ми малко така. Аз играя максимум 29 и не ми лаги. Той, как ми играеш така и вика, че ни лаги. Аз като ви пипна мишката направо и се скъсвам от лак. Окей, аз не пипя. Где са по внимателния път, като нуговете. Нека лов. Спи. Ай са. Един лов спи. Аре. То. Ходи. Чай, че направо. Килауър. Заснема го, нали? Заснема го, нали? Пипи. 2-3. Охо, лъче, ако си го заснимам. Herobrine is here. Може ли по-тъпо нещо да знам? Herobrine is here. Направо. Иначе Herobrine май е... Иначе Herobrine май се произнася човек, човекът, героят мозък. Брайн, поне това Брайн. Брайн е мозък. Охо, кой каза, че... То колко блока ма цели, бе? То само на стълбичките има оцели, представи си. Само на стълбичките. Килауър. Ти убит какви пъпки. Такова, отрежи тази част, я прати на... И питай хостера за скайпа му, прати му и хостера ще види, че има хакери и ще го бамне. По IP! Който най-винаги иска. Етко. Биеме от 1000 блока, майна! То няма никой да го отрепне, често казвам. Майна. Майна, и лоп. Мерси! Направо съм ти много благодарен. Що? Люби ме. Погледни в чата и ще ми... Сори, човек! Помислиш. Значи тия епизоди двата, защото на него е втори епизод, пък при мен е първи. Може да бъдат много... Айде сега си такова хтета малко. Малко си го измови. Реперна. Само 3 секунди ми. Чай, че тя да напиша и като стар. Айде. И то такива шукрата за... Отиваме на хак. Ще дадеме... Бързо, да снимам. Охо. То не му виждам... На то не му виждам такива по-сини мехурчета. Геа спица го убих. Пущи. Убих. Не го убих аз. Мали, свършиха ми глава, не пък заради това. Какво? Няма ли... Мате, гледай го то. На то не му виждам такива светло-сини мехурчета. На то не му се вижда такива сини мехурчета. То да не е хакер. Кой? То децата тепа. Аз ще... Може да ви видят от тъпно. Боже, пръстата. Мой ком! То
гати тъпи отпрати ме на PvP арената. Аз сме на PvP арената. То от PvP арената ме отпрати на спална, за което съм много благодарен, че не ме уби. Това като кача клипа ще го видиш. Направо, честно ти казвам, това ме качи на... Килаура, леко килаура. Охо, то си килаура. Къде го виде? То си килаура. Там виждам някакъв, трябваше да си сваля Optifine Mode, често ти казвам. Днеска в Delta Gaming имаше Snake Jump на лед и аз го спечелих. Не спечелих евент. Това е басяко. За мен. Така, моните връз. 130 имам пачки. Иска бих си диамантите. Кажи ми, че е на там. Гледайте хора, на клипа ми ще види. Аз качих. Лъчо, аз качих другаде. Знаеш ли? Аз качих зад арената. ОМГ, енчантнати дъма панталонки биподна спана. Unbreaking 2 Protection 2. Взели ги? Да. Омага, аз съм на най-якото място. Значи, като скочих вътре в дупката, има отстрани една голяма планина. Което ни е много по-лесен, ама PvP път, за да скачим. Защото има стълбчик. Например... Значи трябва да скачиш ето по тази планина. Нали, слизаш долу. 1-2. Напиши точка... Мале, точка warp. Напиши точка warp. Лъчо! Да. Виж от другата страна на арената. Къде ставате? От другата страна на арената, не там бе. Срещу дупката. Хакер! Хакер! Хакер, знаеш ли що? Като има, ако има един хак, ако има хак хузури и ако напише точка warp, няма да го изпише в чата. Я? Той написа ли точка warp? Напиши точка warp. Напиши пак. Сериозно, браво е про. Я някакви брони. Аз ги разбирам, човек. Аз разбирам как ти не ме така да против. Да, затова си баш якото про на Майнкрафт. Признавам си, ти си по-голям про от мен. Аз не пак знам, че всички има вариант. И да видим напиши точка warp. Лъчо, вземи си брони и ела в дупката. Аз ти чакам там. Чакам. Ами... Какво се кали? Вече има доказателство, че вече има хакер. Какво? Доказателство, че има хакер. Колко хита трябва да се удари на то за да умре, бе? Диамантите не умират толкова след. То не беше диамантите на път. Килаура! PP1-2-1-2 хакер. PP1-2-1-2. Споделя. Ама на какво да ти споделя, бе? Кажи му сподели екран по скайп. Сега ако каже нема скайп, го питай. Нямам скайп. Знаех си, че ще кажеш така. Да. Викни майка му.
Окей, честит бан. И без това снимам. Значи това, тия видеа трябва да ги пратиме на хостера. Лучо, чакаме се в дупката, да знаеш. Окей. Кит. Бързо, бързо. Бързо, че мога да не убия. Така. Имам само да избия легнат. Бързо. Майко, аз къде е тук? Офа е сай, сериозно ли? Ти си, бе? Как си? Гаси простотията, значи. Ама тя няма да мога да се кача до токарна вас. Ама чай, аз мога да кача. Оф, тази стълбичка е гаси. Майко. Лъчо, долу ли си, бе? Не. Ой, нямам китата. Абе, кило. Добре, сега иди долу в дупката, защото ми трябваше много успешно. Ама внимай, защото могат да убият те са от другата половина, къде трябва да скачиме на скалата. Така. Къде си? Аз не те виждам. Ти се купам това пипи. Пипи, бе. Хакер, бе. Хакер, бе. Добре, затичай си към дупката, няма да те чака. Али ги тия дано не се качат тук, защото аз съм горе. Майко, ласа. Значи, като скочиш в дупката, внимай да не те убият. Виж, ма аз съм горе. Ти знаеш днес какво прих? А? Разхождах се в Омегле. Знаеш ли от този сайт? Да. Не го ли знаеш този сайт? Да, много ще да. Бех в него. Аз заради си вземил кон. Ти знаеш аз какво видях? Какво? Нещо дълго на мъжете. Един си го показа. Пред мене. И аз припаднах. Лучо, виж ме, от другата страна съм. Скачай в дупката, Атка. Добре, като си скочи в дупката, аз сега ще заведа. Добре, внимай, защото Не, кой ма стигна, бе? Добре, то не беше ли? Гати хакера. Че ти казвам? Старт. Ти в дупката ли си? Ами дядо хакера.org. Кажи ми, че си в дупката. Моля те. Моля? Нали си в дупката? Да. Не трябваше да се бие, жълчко. Що? Чай са, защото ми трябва айтеми. Добре. Учо, не трябваше да се биеш с това. Сега бързо. Побързай, защото може да се качи и да ме убия. Добре, бе, как му то да ме срещне сае, гати? Ти колко кила имаш иначе в този сервер? А? 79 или 8. Така, Лъчо, стой тук, изяж си голданката, защото има на посетители. И стренчките? Стренчките, ай, добре.
Така, сега скачаш дупката, де то да не те убие. Са, ето тук ще го бутнем. Са, това тук трябва да го бутнем. Охо! То не го видях, че... Yes! Убих един. Браво, и ти уби. Ай са, затичай се към ето и тая планина. Там. Ето. Бързо! Се качваш е така. Защото трябва да скачаме догоре. Садко. Ай! Убиха ли това? Не. Охо, слизам да ти помагам. Джеха. Не. Убихме вече, не. Добре, ако може да се изкачиш този път, само това да не се надял на пак. Внимавай са. Добре. Взимай си айтемите, май сте там. Ето ги там. Там има още, айтеми. Това кога те настигна, бе? Аз съм в опасност. Често ти казвам. Това няма как. Идвам. Моля те, бъди с хит старт. Хит старт, айде. Браво. Ще ми шипваш ли? Ево, ние там трябва. Не. Значи имаш препятствия. Питам. Охо. Случва, трябва бързо да... Скачайте си. Пак ли те уби? Нали то уби двама? Имам без айтеми, да знам. Де сайти ме опипи едно, две. Чакате. Чакате, аз го виждам. Ева там! Али, гати хакера. То само ще хака. Тия двамата са хаки. Да не задим на хода. Какво става? Така ли, бе? Лока, пи. Значи PvP има някакъв друг по-силен PvP хак. Слизам да ти отмъща! Мри. Охо, той яде легендарки. Дай. Внимай, защото Улф още не му е дошъл с фаст старт. Така. Така. Къде си учил? Кажи ми, че не си скочил. Помогнах. Не, скочих, ама да. Помогнах на Джеха да убие Дума. Как ще ме би? Добре, убил го. Нали аз го убих, бе? Това кит 4. Как ще имаме един кю, бе? Добре, що не мога да цъкна на респаун? Бей! Какво? Къде си? Имам 10 легендарки. 10 легендарки. Аз с другия ми профил, знаеш колко имам? Легендарки то. Стаки 30. Ами иначе ти що днеска не игра, имаше евент и аз изех стаки 30. Какво стана, бе? Войната ми съм. Ходи дупката съм. Мама, динчарно меч. Какво диаманта, на? Бърз. Не.
Какво беше иначе? Един меч, само че бях спил и легендарки му бил 2 хита. 2 хита! Добре, аз изкачвам в планината, ти когато ще шела. Кога не стигна това, бе? Така, драги зрители, драги зрители, виждате какво е напрежението тук между хакерите. Защо нас не мъчат? Мъчители. То кой не знае вече, че е хакер? Кажи му да напише .warp. Пита написа, той каза и не се видя в чат. Добре. Оф, стига ме връщал, бе! Гати бъбения сървър! Аз съм на планината. Не му нека. Добре. Мини, аз... Не става планината, Аз то бях не бъбен. става планината. Аз съм се качил на нея. Сега ще се кача още по-нагоре, за да мога да избягам от ПВП-то. Все пак аз съм страхливец. Страх ме от... Значи хора, това трябва да го разберете, страх ме от ПВП. Защото един път, един ме уби и ми се показа... ми се показа едно страшно лице на екрана, като на краште. Ти гледал ли си го крашплей, както се показва едно лице на екрана, на Майнкрафт? А? А? Да. Направо ме скара. Аз на планината. Аз на планината. Добре, може да скачиш догоре. Качвам се. Значи отиваш до столичката. Добре. Аз съм че про-джемпър. Аз съм про-джемпър. Аре, отива, браво, браво, момче, браво. Аз съм. И сега тук по столичките си, точно зад дупката. Ето тя дупка. Сега то... Пиги, слизи, че он е там хакер идва. То W0 девятка. То направо ме изплаши, като го видях, че идва. Къде си? При тебе ли? Иван! Внимай. Ама това лов, ако те настигне. Майко, кити 4. Уча! Удари ли те? Не. Мали, сега прести си некой да... Аз ще нападам с мен, човек. Честно. Как да се изтърва така? Първи. Не, аз не мога да скача. Аре, бе! Аз ако се телепортирам до тебе, къде знаеш дали мога да ми изтърваш на време? Слизай, бе! То направо ме изплаши. Само че той е с нагръдник. С нагръдник ли? Само с нагръдник. Да, уби. Уби ли те? Ти ли те уби? Ой, ти! Не скача. Аз защо? Добре, бе, защо вече не мога да се качвам, бе? Аз преди можах. Ще успях.
Ти успя ли? Успях. Са това е Кити, ако дойде. Кити е иначе момиче ли? Уй! Боже... Добре, това хакера другия ми заобиколи. Ти гледа ли Барса и Балюген? Да, 3-0 за Барса. Аз не бирам избървай, че Барса. Защо? Бъди нищо. Не знам. Значи на Барсата, който ми харесва. Ти знаеш, че значи Барса отива на финала. Само, че Не бе, Барса отива на финала, само че не се знае срещу Ювентус или за Реал и затова не отива на финала в момента. Слизай! Ари, види, да играем. Какво? Ох, не. Сега ще хикна много силно. Пум! С ръката. Уй! Аре, бойте се. Не, така е тъп, защото един ако умре. Ние за какво ще хабиме Голден, като тук нема никой? Ти ядеш Голден или? Аз току-що тебе те видях да ядеш. Аз да ям поръчам. Ще кажа, ако някой има. Аз съм горе кача. Слизай! Бе, лъчо! Мани са оттам, бе! Кажи ми, че нападна долу на... Сега скачвай пак. Толкова. Бързо качвай се. Как ти викам? Аз ти казах да не отиваш там. Ще убият. Сега е прогрем премътър, как го прави, гледаш? То и аз така го правя. Това беше много яко. Дай да обиколиме малко. Да видим какво става това. Тук дали има столичка? О, да ти е 50 лего! Тук изобщо някой е ходил ли? И сега прести си и ми изкача един. Да, Хиробрайн. Да, Хиробрайн и пъс. Бусай! Виж, фалшивия Бусай дойде. Некой имитира Бусайда. Хай фалшив Бусайда ме. Охо, аз съм тук при... На такива марлаци, които копират хората. Аз един път влязох така, иначе със знака били. И никой не ме забеляза, защото това беше турски сервер. Да, но турците гледат българите. Ако турчин... Виж! Лъчо, това чак сега го виждам, бе. Това е много странно. Трябва да проверим често. Кое? Това. Държи меч. Аз държа. Вой, това не е дупката, нали? Дупката? Не. Да, иначе. Да, дупката, ние там бехме. Ти падна ли, бе? Добре, аз викам да скочиме долу, защото може да очакваме някой. Може някой нас да не очаква, защото много време не сме се явявали на PvP битки. Аз ще вземам за всеки случай една голданка. И ще тръгнем. Не. Ти като видиш един, тогава яш. Късно, бате. И сега какво да правиме? Ако се отворя някаква... Ако се махна от Майнкрафт и... Не така от Майнкрафт, а да отворя някаква друга страница на Майнкрафт, ще ми се вижда. Да. Ти с коя фрапса... Ти с коя фрапса снимаш? Не знам. Ти с коя програма снимаш? Так.
Еми не, той аз като цъкам, например, сега ще цъкна на едната ми папка и само... И нищо не се вижда, освен само Майнкрафт. Защото Fraps е програма за геймплей, т.е. тя... Fraps не може да снима на нищо друго, освен на геймплей. А Bandicam може да снима... две неща. Геймплей и на целият ти екран. Да, който е тъпо. Не. Може да снимаш двойно. Тъпо е така. С камтезите се е по-яко да снима. Не, всъщност, не е по този начин да ти го казвам, че снимаш едновременно така, ами по такъв начин, че можеш и имаш и двете функции. А имаш пауз бутон и няма за какво да си обработваш клипа, освен само да му сложиш интро. Аз имам интро. Аз мога да ни направя, защото имам Cinema 4D. Ще ми направиш ли котлено? Аз къде знам? Аз мога само да въртна 2-3 пъти и готово. Иначе другите работи не мога да ги направя. Ако сложа една картина на Майнкрафт, добре. Иначе верно, ще направя едно интро на Майнкрафт. О, сетих най-якото интро на Шучо. Кой? Значи, така ще го направя, ще се едно. Значи има някакъв видеоклип. Е така. Да слеземе е така. Учила, да слеземе в тази мина. И после светкаме един торч. И излиза Extreme Gaming BG. Или Pro Team Gamers. Прести колко ще бъде. Знаеш какъв ми е най-добрият вариант? Да кръстиме канала така. Extreme Pro Team Gaming България. Това са и двата канала. Не, да не знаят. Не, нищо. Това е чули. Като след клипа ще го кажа, чули? Да. И само ви кажа хора, ако ми справя, мога да ви кажа чао, защото чука както и папе да ви казва чао, но единете, защото правца ми се бъдна. Мога ми се бъдна. Моята му е там. Но те, изобщо, колко време ти снява Фрапса? Къде знам? Трябва да 999. Максимум да ви... На мен камтацията вече ми снима към... Аз го ограничих 3 часа и 10 минути. Окей, сега. Сега ще чака. Така, хора, значи трябва да се стегнем малко. При другия клип може да използваме и фейскам. Защото искам да използвам фейскам, защото искам нашия канал да стане поне известен само с едно клипче. Extreme Gaming BG. Ама, добре, защо Наско пък е сложил това тупчуне? Сега ще го редактирам. Така. Някой път мога да снимам също чат с кучето. Защото кучето е яко да са. Честно ви казвам, много обиждате, нищо няма да има. Може, какво си искате да правите, па нищо няма да ви направи. Нищо няма да ви направи. Extreme Gaming BG. Абонирай се и станете Суперман, което е много неразумно. И сега ще имаме такова минути. Change. Editor. Google+. Аз ще го направя само на Extreme Gaming BG, и няма смисъл. Да. За какво нас кога сложим това пак? Аз не знам. Али един път как си праснах само такова такова. Значи, добре.
сейф. А и по принцип, ако ми е Extreme Gaming BG абонирайте се и станете Супермен, то значи, че тогава какъв е смисълът, като ние трябва да започваме така. Здравейте, Тук съм горе. Добре. Така, тук е нашето фърче. Най-добро Софи. Значи току-що измисли едно нещо. Ти си ми най-доброто Софи. Ти си ми най-доброто софийско приятелче. Най-доброто! Много пушна. А? Много пушна. Не съм пушнал на много. Ти тук и толи път имаш? Не. Ехей, аз колко време. И сега ще кажа от колко време. Аз в момента снимам половин час, 6 минути и 20 секунди. Не знам, некъде 15. Добре. Мера, аз спирам. Аз спирам клипа. Аз още малко ще продължа и ще спирам. Поне искам да убия един човек, защото тя изобщо не слиза в тази. Докога се върнем за нещо да направим. Пълно ли? Не, да се изкатериме като мъже. Ние сме яко. Една моя приятелка, майка на такова брат. Ще те причукам. Аз такова чукане ми да секс. То затова фак означава да ти го начукам. В смисъл такъв така да ти го начукам. Нали, разбираш? Аз няма да го казвам. Не повече нецензурирани думи в клипове. Да знам, защото малки деца могат да гледат тия клипчета, нали знаеш? Аз на 5 започнах да гледам клиповете на Знака там, на The Dropper, нали, да знаеш. И научих 100 000 епизоди от него. Защото тогава не бяха като на Dropper 2, такова ли псовните. Офара, бегаме долу на PvP арента, защото там е там е много поня там. Аз видях човек, изяжда голданка. Ева на PvP. Началото сега не биш ли PvP? То кога умря е? Английски, иначе на английски е PvP, а на български е PvP. Да, значи ние сме българи и ще го наричаме PvP. Защото не сме чилни. Те всъщност... Голямата България, по-повече българи викат. Това не може да се скочи, бе. Може. Аз качи. Бягай. Нема що баси тъпата идея. Бягай. Чао. Чао. Аз те спасих. Убиха, бе. То ма разби, честно ти казвам. И аз се спасих. Кажи ми да Ама идва към нас. Опа. Удари ме. Не. Не. Ние живяхме най-много. Това ще много смотано, честно ви кажа. Да, отново същия бък. Така, текчър пака може да бъде в описанието, но няма да го слагам в описанието. Извинявам се, че след толкова дълго време качвах първия купстия, кой ще се извинява така. Така, и хора, извинявам се, че не съм си качил първия клип. Глупости, кой ще се извинява така?
Явно. Така, това ще бъде задния край на клипа, който ще бъде добър. Това е всичко от нас. Дано ви хареса. Дано са ви харесали двата клипа от двата различни канала и чао! Да, и